тази песен. Еш как металисти играят на снап, а? Баце, не така. Трябва да ритнеш дълбоки и да ритнеш такава въздух, скопен микер. Да се изтрусиш като кия. Аре, бац. Това е най-големия симулант. Ето да го заснемем, най-големия симулант е това. Да вземай тебе. Иска пари от застраховката, бе, Ахилес се го болял. Що става, гледай. Мали! Първи се отчухме. Един път ще изпуснеш, ще падне на мекова. Люб, Ванчо, не деш да изпуснеш момичето. Баце, леко коляното, леко коляното. Деня, сбираш ли с кога е толкова весело всеки път? Това генца кара го. Това винаги е така. Това е идеята. Тя вече размацка и не е във форма, иначе ти го видиш нормално. И Вико докарва да го. Кой само спуши във форма? Той се възбуди тук. Лизна се по килима като парцал ламер в шише. Той килим. Това е като тревата на академик хора не ми показва. Здравили се едно стато, ти ни свиния беха минали. Абе. Било си хубаво така да е, но трехараме камерата от сме. Сняцията си на тебе, баце. Баце, аз не съм ми харесен. Ами, точно така са много интересен, баце. Абе, Уйо, ти пази ли деветката да те питам аз тебе? Пазих! Сега се почва се. Пази ли на деветката шум? Имаме ги на видео, баце. Три пъти и той ти три пъти поставя, бе. Ема, той ги дал 1 метър, 2 пъти. Абе се краката, Тя леш такъв. После пазил ли деветката? Това е корупция, взе награда даже. Мане, бе, те му казаха, пусни 3. Обърни се нататък, бе. Вика, пусни 3 гола на полуфинала, ще дадем награда с най-добър вратар, а? Нещо трябва да спечели нещо. За тебе само